Здравейте хора, аз съм Бърлок, днес ще покажа как пътя с моя брат. Какво ще правите? Не знам. Аз ми се направя малко това от стеклото, дето е така, малко и това е ужасно. Не ми харесва. Ами, значи, ще гледам да има по-малко. И това ще видиш. Не, виж, това е по-малко. Виж, ще е по-добре. Не, аз не... Превести камерата тук просто. Превести камерата на това, чакай. Тук? Ама, това няма да ми трябва. Аз вече взех и това ще ми трябва. Малко е. Много малко. Друг. Така. Ще ми изглежда получена клепа. Значи, принеси камерата. Е, тя. Също да получи. Служи го на малко, защото трябва да ми трябва. Просто няма да ми трябва. Значи, първо трябва да пусни сварили устно. Аз го държа. Както виждате, пускус. В момента е такова. И после да правиш това пускус. Аз мисля да сложим малко олия. Да го запържим. Да изтряпиш малко, да е музичка. По-добре, значи една чаша. Ще запържим малко. Това да пусна. Това ти искаш. Нещо там. Прехвърли. Как се пишеше? Знае моята информация. Сам че някаквиш. Ще намали малко. Не го сам ще пратя. Ама, това не съм дете. Извинете. Извини се, веднага се извини. Извини се. Значи, трябва да сложа маличко. Изписи лепко. What the world that goes that Ида, по-голям брат. Ставам. Ходим горе. Добре. Оли, малко. Он пред кадол. Да ми по-малко да държат. Тук има лично здраве.
Дай ему свою столицу, а? Ama çakacak. Kayak putbres. Saya sendiri ngepong putbres pixel. It's the dog the picture. It's the picture. It's the dog the picture. Não boleh bukan. Something right. Silvas. Udah naik mau. Kok kontrak? Siapa berada berperan? Ini. Ini apa? Seperti Quadra, temos barulho. Mas para é para ser. Então, nada pode mal. Fica vixe para ficar. Café. No passava. Я тут опять не летела. Дай. Пока что скажем завтра, что сделать пишем. Да.
Olha, verifica. Może ma sajta. Jeśli zabrałem sajta, Cadê? Tá. Ah, gambar mau kamar kecil. Begitu ya. Oh, batu resto. Terus batu apa? Aduh, itu besar apa ini? Tahu. Cakai. Baru cakai. Claro, né? É que te đây. Khói limão, pá. Este enquanto não botei, o cara prático tem. Tá com a marca drascata, não tomar. Você tá, somente eu pare a luz. Moco é. Pronto. Tá pessoal. Tá. Não morro. Então, não sei cadê. Então. Vai tirar da música. Mas tem a pergunta do povo, tá? Cadendo uma coisa no canal do Carlos. Só o canal da Nicaragua. Deixa eu ver se eu não posso prestar atenção. Eu estava como duas horas da Mesmo. Agora, olhamos. Já? Já. Pode ver no início, não tá? Posso ver. Друга. Слушай, милый. Вот это Один? Готово. Não, bota aí nas cartas e fica ali. Número de cartão comprar. Sabe? Só que vai de carga. Sabe o que fica? Sério, tem dia e o eles escutaram aí. E mais coisa, tô. Já vai na opção. Cai capaz para nós. Tá, peraí. Desenhe. Tá bom?
А, даже просто запомнить. Бутни лаптоп, камера. Нищо. Те. Честно да ви кажа, това е в един кой ще ви хвърля. Това е друго. Ето как се прави, да, не може това. Кликаме. Зеро. Добре. Аре, опитаме да се направим и... Аре, печем. Циган. Да. Чакук. Който да си извадя. Ето да първо ще направим. Кой да си извадя? Кажи ми, аз ще си извадя. Трябва ми... Чак. Акция. Wait. Mà đây á, tôi tìm gì đó, sao vậy? Mà tôi tìm gì à? Башка горещата си е по-слабе. Тя е студена. Ти можа да се измия. Тя е студена. Честно да ви кажа, тя е студена. Леле. Айде. Ето, значи, трябва да изчистим. Дай да хвърля тя рейката. Ще да поразбера, да поразбера. То друго 15 минути са вкъщи. Ето. Така? Сега ще ти печем или чакат, тя ще послуша отвън. Така, къде ще се печем филийки? Това, дето измислихме е малко гаднично тук. Както за да ви приготвил там. Това, не, така. Ще пакне камерата. Ами там няма да снимаме. Не ми тука. Очаквайте на втори епизод да го направим. Не на втора. Да. До това, 12 минути. Ти не е да пречупе. Ще разрежа на чого. Защо? Ама е горещо. Трябва да разрежа. Не. Горещо. Ма защо ще го вариш? Табана. Няма да ни трябва вода за филип. Закарам. Сега толкова. Той е толкова, ето тъй. От уния дето е решат. Но това е си е кофе. Нали знаеш, че от уния дето е решат. Така ще отворя другия крат. О май гот. Той е развален, бе. О май гот. О май гот, виж. Това не е развален. Така е. Какво? Защото хляба е. Ще видиш. Да не е развален. Какво е? Не,
Как я знаю, помню, что это фонарь. Ого. Да. Если мы столкнули, мы студена. Что было студена? А вы... Раньше счастливы. А мы счастливы. Такая, до 9 минут, что успеем до забрать книги. И должна забрать. Поржем марки когда направим. ज्यादा направим поржем марки. Да, поржем, да, поржем марки. О, как лучше. Хорошо. Дай марки, только поржем, что там почему это. Хората знаят, че е по-голямо стане. Матка, е по-също. Как матка? Обаче, е по-също има операция. Дай съм това да не защо съм познала? Защо на вас? Аз ще пържа. Или нарядна. Стара режи. Олю ще пържа. Не, без олю, без олю. Пържи, капка. Съвсем. Сега. Я ще размажа както ледах. Да. Не, аз търся нож. Като ние, защото не знаеш. Къде, какво трябваш да правя? Ти разбъркай олиото, аз докато нарежа маската. Трябва да разказвате. Бабо, ще издръжиш ли малко ножа? Да измия дъската. Не, ножа ще го ставя. Ти си ми големия брат. И мога да ти искам Борне. Аз дори не ти знам името. Майнкрафт, да. Какво ти име? Майнкрафт, ТС, Ютуба. Майнкрафт. ТС. А в Майнкрафт имаш ли да не? Не има Борногот. Това е баш Майнкрафт. Сложи да на Борногот. Аз съм Борногот. Тя за това мога да си малко. Ау, ще буташ? Не знаеш ли? Не дай се падай. Чува ли да може по-бързо. Това са ми ръкавичките. Май ще ми трябва само една пружина. На парчета и на физики. На парчета. Давай я започна. Стикер. Так, видите? Не ги бъркай с пръска.
Ще нарежа другото много бързо. Давай, буква или човек. Каквото аз ще нарежа. Вие съм смахала. Режте един до нас, за да може по-бързо. Бъркате го постоянно. Като го запалите, го бъркате постоянно. С нощ. Ма, не взувай. Ма не взувай. Ненормално. Малко по-надолу. Чувате ли как пръсти? За мен са. Остави го. Остави го. Сега да бъркане, остави го долу да се ври. Остави го. Сега. Примерна вода. Завърти няколко сможеш. Бучни ги с ножа и ги замърдяй. Или отстрани. Така е, така ще бъде. Иди. Остави ги. Без да ги пука. Намали го край. Не ги пипай. Остави ги. Бутни. Интересно. Мисля, че след малко ще го готово. Отгоре ще... лъчък. Леко ще го запържим. Къде е ножа? Къде е ножа? Бързо. Леко лъчък колкото да... Не размах. Пъхне копче. Режа го. Може да заплача. Може да красите. И така, колко стана? 30 минути. Още маничко, още маничко. Не е още маничко. И до 35. Не. Колко? Ще трябва много повече. Като направим салатата. Где да можеш да го ползвам? Сложим малко за това. Съвсем лекичко. Няма да става като това. Това е първата. Това ще ми нарежа толкова вкусно.
Nego. Не. Nego бъркам. Нищо имам да стане. Толкова. Не. Стъпи, виж колко много. Не. Само толкова. Разбрах. Стига толкова. Ако можете да го нарежете на лентички. Точно. Да. Аз просто нали бързам. Защо ще сложа оли? И мога ли? Защо сложа оли? Бъркай. Но не толкова бъркай. Да, покарайте от тази заболи. Майче е готово. Не, че го такова е, аз докато подготвя купичка. Хартията, къде е хартията? Тук е, ходил. Имате една така чиника. Обаче, добре. Нещо да видя. Не да има пада. Искам ли? Чакай. Не, вземи купичката. Вземи се баба и го изсипи. Махни миката. Сам съм трябва да се. Давай, удари се надолу. Мама! Давай. Всичко. Не пипай. Сега само малко да му се сложи. Не реши на такова, на вече знак. Как? Можно да опитам? Чакай, трябва да го разбъркам. Не. Това вече звучи много. Може. Много върши. Другия епизод да направим същото. Много вкусно. Да. И вече да направим за родителите ли? Супер. Само че ще направим повече. Да, не ще ме учат идеи, сам домаче да убираш. А не само идея. Не гореш. И не лути малко. Значи, нарежете домати. Колкото искате. В една купичка желязна, олио, съвсем маличко, 2-3 капки. Доматите слагате. Олиото трябва да го разнесете навсякъде. Ото да е 2 капчета. Сложичка да го размажете. 2 капчета. Доматите слагате. Нарязвате си лекичко лук. 5-6 парчета.
Нарязати 5-6%. Айде да оставим малко, за да можем да покажем. Чак. Okay. Нарязва получат. Трябва да има много маличко фридо. Няма да фридеш за 30 минути. Да, след тия 30 минути, като да взе, може да сложите... Могат. Не става. Не им давай. Може да това. Значи, всеки нещо да извадите, дайте се. 30 минути нали? И варите го. Чакай, искам да им покажа. След като го извадите. Аз това съм нахраня. Някъде. И можете да го идете. И можете да се нахраните с след такова. Вкусно. Добре, сега да им покажа. Аз бях бърба, като мен беше моят брат. Не се вижда сега хубаво от камерата, но иначе изглежда добре. След 5-10 минути. Започвам веднага да снимам там, да се продължим нещата. Как да е?